Аз затова непрекъснато споменавам как не бива да гледаме негатива в родителите, а да гледаме каква енергия тече през родовете, за да може да дойде до нас. И ние всъщност спираме тази енергия. Или я пускаме през нас да мине, или я спираме. Добре, когато гледаме негатива в родителите си, това означава ли, че този негатив го носим и ние? Да, щом го разпознаваме, аз това го описвам и в книгата. Значи е наш. Да. Виждаме ли нещо, което не ни харесва, това означава, че ние го притежаваме. А ако той е в родителите, пак го притежаваме. А ако е в други хора и ние сме се откъснали от родителите, много често съдбата ни предоставя тази възможност, понеже не сме го видяли в родителите, когато сме били малки, да когато сме били тинейджери, нали? Ние казваме, не, вие много ни потискате, травмирате ни, тръгваме да бягаме и в един прекрасен момент съдбата обаче ни среща с хора, които имат подобна характеристика. И тази характеристика няма начин да не ни докосне, да не ни натисне копчето, за да може да изпаднем в тази, аз го казвам, отнемане на енергия от нас. И ние работим с това, да. Как застана ти на този твой път, духовния? Имаше ли трансформиращ момент в твоя живот, който те, подобно на Иляна Раева, която разказа нейната история тук, твоята каква беше? Меги, искам да ти кажа, че тук се случват наистина чудеса и аз съм пример за това нещо. Какво се случи? Когато бях малък, аз също гледах нашите гимнастички като Иляна Раева, като Анели Игнатова. Ние сме ги гледали, обаче аз точно тогава бях толкова впечатлен от това, което правят те, че си казах, аз ще съм жена за една гимнастичка. Ани, гимнастичка ли си? Ще стигна и до това. Това беше толкова силно в мене и аз наистина се ожених за гимнастичка. И най-интересното е, че те се познават с Иляна. Аз не знаех, че ще гостувам днес с Иляна, когато ти ме покани като гост, Иляна. С нея живяхме заедно 25 години. Имам един чудесен син, който е Кристиян, който е на 20 години в момента. Не живееме с нея. Направи една страхотна, уникална. Аз не използвам дума като страхотна, обаче виж как сега ме провокира това. Уникална медитация направи и стола беше свободен. Иляна влиза, сяда до мен и аз, понеже 25 години съм живял с огън, усетих огън до мен, от лявата ми страна. Без да знаеш, че до теб сяда Иляна. Имаше името и беше написано. Аз усетих в момента, в който седна. Когато си отворих очите, погледнах наляво и все едно видях жената, с която живеех 25 години. Това майката на синът ми, Светла се казва тя. Този огън. Това беше друга изненада за мен, това, което направи в момента. И сега ще кажа нещо за всички, защото аз харесвам да давам някаква стойност и хората да се променят. Изключително важно е да знаете кой седи от лявата ви и от дясната ви страна. От лявата страна седи миналото. От дясната ви страна седи бъдещето. Лявата страна моята беше свободен стол. Когато ти направи медитацията, да се хванеме за ръце, аз просто оставих ръката, за да може Създателя, Твореца да премине през нея, за да може да вкарам тази цяла любов към Ани Мандал, моята любима, с която реших което ще стигна и до това нещо, което запълни моята женска част, която ми липсваше, за да мога да разпалвам огъня, този огън, който 25 години живеех с него. Обръщайки се наляво към Иляна, аз видях жената, която... Миналото. Затова помислете всички вие, кой седи от дясната ви страна. Защото това е вашето бъдеще. Попитайте го какво работи, с какво се занимава. Какви са неговите емоции. Това винаги ли важи? Винаги, повярвайте ми. Повярвайте ми, винаги важи. Затова... Има ли съвпадения? Затова това е нещо, което винаги аз го наблюдавам в моя живот и то ме води непрекъснато. И това наистина е така. Това, което разказваш, наистина е нещо, и аз да кажа, уникално, това, което ти се е случило. Все пак,
Ти имаш ли момент, в който видя, че традиционните, конвенционалните неща не успяваха да ти помогнат, да ти дадат обяснение за нещо и тръгна по този духовен път? Какво би казал на хората, които все още са или в едното, или в другото? Аз като везна, въздух, така раздухах хубаво огъня до мене, че нали, реших да прекратя това запалване, защото щяхме да изгориме, но точно това търсене мое, защото синът ни страдаше. Тогава разбрах силно просветление. Децата страдат, защото няма добра връзка между родителите. Това е един път, в който... В смисъл страдат физически. Разболяват се... Да, точно така. Така че, ако детето ви страда, да знаете просто, че няма добри отношения между ляво и дясно. Тоест, родителите и тези нишки, за които ви казах, отиват към сърцето на детето. Да, но всеки родител си мисли, че много обича детето си и му дава всичко най-добро, на което е способен. Така го изгаря. Изгаря го? Да. И това нещо, което се случи, нали, аз го видях с синът му, как мама, нали, изключително обсебвано, властно обсебвано, нали, огъня в нея, не можеше да има друго мнение. Аз поздравявам Иляна, че е успяла, Наско най-вероятно и помага с неговото търпение, защото аз съм изключително търпелив, но това е друго нещо, което достигнах до него, че когато жената влезе в мъжка енергия, трябва да има мъж, който да влезе в женска енергия, защото иначе тогава става скандал. Да, много се говори за мъжката и за женската енергия. Всеки човек носи в себе си и мъжка и женска енергия. Кога усещаме, че в повече е женската енергия, защото този баланс между двете енергии според мен е почти невъзможен. За един мъж какво е хубаво? Да е повече в женската, жената в мъжката, жената в женската или... Чудесен въпрос. Това ми е любима тема. Пак казвам, нишките са две. Не забравяйте, докато сме живи, имаме две нишки, мъжка, женска енергия. Това е дуалността, в която живеем. Няма как да излезнем от нея. На нас ни е дадено да бъдем и в едната, и в другата енергия. Това е мъжката и женската. Сега, жената е хубаво да бъде една идея повече в женската енергия в този свят. Иначе ще има проблеми, както Иляна е имала. Както съм виждал много... При нея, при всеки един човек е записано какво ще стане. Записано е, че ще станат шампиони, обаче проблемът е как. Тоест, с какви средства, с колко енергия ще изхъбат за това нещо. Колко страдания ще се положи. Или с лекота ще го направиш това нещо. Така че, за жената е хубаво да бъде малко повече в женска енергия, а за мъжът малко повече в мъжка енергия. Какво означава това? Мъжът е активен, действащ. Той е решителен. Той е отговорен, чувство за хумор. Той е целенасочен, смел, храбър. Сега, колко от дамите се припознахте в тези качества? Повечето. Не случайно се обръщам към дамите, защото много често работя с точно такива... То не е проблем, пак ви казвам. Това е част от нашия живот. Идеята е вие да го разберете. Когато го разберем, нещата вече приключват. Тоест ние разбираме себе си. А това е, че имаме и двете енергии. И сега вече за мъжа. Мъжа, ако проявява търпимост, изслушване, внимание, чувство за грижа към другите, за да решиш проблема, това означава, че мъжът влиза в женска енергия, които са характерните качества на жената. На жената. Това са традициите, които е хубаво жената, когато отива при мъж, да вземе от майка си, за да вземе тези качества на жената, която е грижовната, защото жената като цяло вкарва и облагородява мъжкия род, мъжката част. Да. Защото тя взима това, което е. Жената е силна. Това е ясно. Мъжът е целенасочен, устремен, отива и го интересува само едно нещо. Да се върне, да кажем, с целта, която си е насочил. На времето е било животно, да кажем по-натам. Пари, целта му е да направи закрилата и защитата към семейството и най-често към жената. Добре, защо последните години, всички говориме за това, че мъжката енергия в жените като че ли повече се засилва? Това е начин да заявиш себе си и твоите желания ли е? Или начин просто да съумееш да се справяш сам с живота? Сега има много различни случаи, защото душата, пак казвам, това е написан път. Душата, ако е избрала
в следващия живот да бъде мъж, това означава, че тя трябва да е много близко до мъжките качества. В този живот. В този живот, да. А ако в миналия живот е била тази душа мъж, това означава, че тя не може да забрави лесно мъжките качества и тя лесно ги проявява. Сега има много варианти, в който жените остават сами да гледат децата. Това означава, че душата е избрала да бъде комплексен играч и да даде и мъжката и женската страна на детето. Но това е програма, която детето пък е избрало душата да избере да расте без баща, без мъжка енергия. Защо? За да отработи програми, които са характерни за тази душа. Много често душите влизат в различни родове, т.е. в родове, където имат подобни характеристики на тяхната. Няма как да кажем аз да вляза в род, където има много различни неща, от които аз притежавам, защото тогава ще ми е много трудно да направя нещо или да извада от себе си, да кажем някакво негативно качество, което като душа съм избрал в този живот да го направя. Понякога душите избират два живота, даже и три, за да извадат едно качество. Представете си колко е трудно. Защо? Защото винаги се намира някой, който да ти натисне копчето. Да те провокира и ти да проявиш гняв. Обвинение. Злоба. Тези качества, те ни изяждат енергията и във втория етап на смърт, когато душата напуска тялото, всъщност ние нямаме енергия да върнем програмите, които като опитности сме насъбрали към Твореца. Това не е част. Това е колелото на Самсара, между другото, преди 6000 години е написано от Ведите. Това също съм го описал в книгата. Да. А прошката, трябва ли да простим за всичко на родителите, на предците си? Защото има много хора, които живеят в конфликт и в непрекъснато обвиняване, че родителите са ги променили, родителите са ги направили такива, каквито са. Прошката е много интересно ключов момент за справяне с много неща в живота, обаче трябва да се разбере как. Първо, нищо не трябва в този живот да правим като задължение. Ако обаче разбереме какво е прошката, това го разбрах, когато бяхме при Сай Баба, тук вече втората ми част на живота, защото при палмовите листа, когато отидох, ми казаха, първата част от живота, нали, е свързана с технически неща, втората с астрология и духовни неща. Нали. Там срещнах моята любима, когато бяхме по пътя си към моето ново аз, моето осъзнаване. Аз не знаех, че ще случат така нещата, но, както се каза, написано е. Минавайки през учителите ми, Маги Горанова, Кирил Стоянов, аз веднага го познах, нали, и така разбрах, че трябва да отида в Индия, за да мога да придобия опитност и енергия, която да ми даде да разбера повече защо детето ми страда. Върниме пак към въпроса, че толкова ми е силно желанието да разкажа нещо. Прошката, да. Прошката е изключително важно, за да разбереме как да се справим с трудностите. Много често ние изпитваме гняв и омраза към другите хора и си мислим, че те ни нараняват нас. И тогава ние се сърдим на тях. Обаче самото сърдене към тях, това е пък нашата част от вината, ако може да се каже, макар че никой не е виновен в този свят. Просто която ние изпитваме. На база това, че ние реално погледнато изпитваме омраза и осъждаме другите хора, Вселената всъщност ни дава оценка, защото само Създателя може да ни оцени. Ние не може да даваме оценка на друг човек. И Вселената ни оценява и казва толкова. Утре като станеш, толкова енергия имаш. Това, между другото, е винаги така. Душата събира енергията и тя събира на база какво сме направили през живота, през миналия ден. Много често хора, около 3 милиона човека, статистиката не се събуждат всеки ден. Защо? Защото нямат достатъчно енергия. Защо е така? Защото са я разпиляли. Защо? Защото не знаят какво е прошката. Прошката не означава ние да искаме прошка, защото някой ни е навредил нас, т.е. ние да му дадеме прошка на него. Прошката означава да разберем, че ние сме наранили някой човек, т.е. в мислите си ние мислиме лошо за него.
Това е първото нещо, което трябва да направим с родителите. Когато се върнах от Индия и разбрах, благодарение на моята любима Ани Мандала, разбрах какво е женската енергия, аз бях изпълнен. Когато разбрах какво е женската енергия, там плаках 2 часа. Това беше моето просветление в шрама на Сай Баба. И затова вече 2 пъти в годината с Киро Стоянов водиме хора в Индия, за да може да усетят това нещо. Какво е прошката. Там разбрах какво е прошката и любовта.